Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Десислава Николова и вие сте с новините на БИТ. Президентът Росен Плевнелиев обсъди хуманитарният аспект на кризата в Сирия с еврокомисария Кристалина Георгиева. Това съобщиха от прес-секретарията на държавния глава. По време на срещата е направен преглед на усилията, които европейските институции и страните членки на Европейския съюз полагат в подкрепа на сирийските бежанци. Държавният глава е информирал комисар Георгиева за предприетите от България действия като гранична за Европейския съюз страна. Обсъдени са били и инструментите за солидарност на Европейския съюз, които биха могли да бъдат активирани в такава ситуация. Обща е била оценката на президента Плевнелиев и комисар Георгиева, че мащабът на кризата е такъв, че изисква обединение и мобилизация на всички възможни средства. Оранжев код за опасно силен вятър е обявен за 4 области в страната за вторник, съобщават от Националния институт по метеорология и хидрология. Кодът важи за областите Монтана, Враца, Плевен и Велико Търново. В тези области ще духа силен вятър от запад и северозапад с пулсации до 24 метра в секунда, а в районите на областта, разположени близо до река Дунав, пулсациите ще са до 30 метра в секунда. Във вторник ще е предимно слънчево, но ветровито. Ще духа умерен, а в Дунавската равнина и горно-тракийската низина силен вятър. По-значителни временни увеличения на облачността ще има при вечер, когато на места в североизточна България ще превали краткотрайно. През нощта срещу сряда ще превали и в отделни райони от останалата част на страната. Със северозападния вятър ще проникне малко по-хладен въздух и дневните температури слабо ще се понижат и максималните ще са между 25 и 30 градуса. И за любителите на спорта. Нападателят на Ливърпул Фабио Борини ще играе под наем в отбора на Синдърланд в продължение на един сезон. Новината бе потвърдена официално от червените, които в същото време се провалиха в опитите си да привлекат вратаря Шей Гивън от Астън Вила. Двете страни не успяха да договорят лични условия за футболиста. Борини е първото ново попълнение за мениджъра Брендан Роджерс в Ливърпул от Рома през юли 2012 година. Италянецът обаче получи тежка травма, която го извади за дълго време от терените. В крайна сметка, Борини не успя да се наложи в първия тим на червените и логично напусна Анфилд. И любопитно от света на богатите и известните. 66-годишният певец и композитор Елтън Джон ще бъде първият удостоен с нов приз, учреден от основателите на популярните музикални награди Брит. Елтън Джон ще получи отличието за своя траен принос в националната култура. От началото на кариерата си музикантът е продал 250 милиона плочи, като държи рекорда за най-продаван сингъл на всички времена. Неговият хит от 1997 година Candle in the Wind, който беше посветен на трагичната смърт на лейди Даяна, е разпространен в 33 милиона копия. И още от света на богатите и известните любопитни факти. Големият клубен концерт на Василий Скараз в Слънчев бряг премина при рекорден интерес. Изпълнителят за пореден път доказа, че има фенове от различни поколения. Сред публиката бяха и родни поп-фолк изпълнители, както и гости от страната и чужбина. Карас обеща, че до края на годината ще гостува отново в страната ни. И малко или много всички възрастни си оставаме деца, особено когато гледаме анимация. На 6 септември е премиерата на приключенския анимационен филм «Самолети». След успешната поредица «Колите» идва ред на един още по-интересен свят, този на небесните герои – самолетите. Филмът е дублиран на български език от професионален актьорски екип, за който детската аудитория е голямо предизвикателство, защото тя улавя всеки фалш. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Аз, Десислава Николова, и екипът на БИТ се разделят с вас с пожелания за спокойна вечер и успешен и спорен понеделник.